Здравейте всички! В това клипче мисля да поговоря за баланса в CS, за това как може да се направи играта малко по-балансирана и да говоря в аспект на това, че да могат всички оръжия да се използват и спрямо цените да си заслужава наистина да се купат, примерно. Защото CS като цяло също е доста балансирана игра. CS според мен е 10 пъти по-балансирана от лигата и от дотата и от всички моба игри и мога да ви обясня защо. Защото в лигата и в дотата през цялото време играеш от един отбор с един и същи герой, имаш едни и същи магии през цялото време. Докато в CS-а играеш в един отбор 15 рунда. И смисъл дори да кажете, о, тоя мап е супер небалансиран, ти оръжи са супер по-силни на терористи, отколкото на кънтертерористите по-ефтини са, не знам защо, не знам си какво. След това, смисъл, да речем ти си кънтертерорист първите 15 рунда, терористите имат предимство, да речем на Cobblestone имат предимство, ти си фано 5 рунда. След това обаче ти си терорист, ти също го имаш това предимство след това. И ако реално двата отбора са с еднакъв скил, не би трябвало да има някакъв проблем да ги изравните или да ги биете, защото в CS имаш равни шансове да победиш като цяло, защото имаш 15 рунда CT, 15 рунда терорист. Също така, играеш с оръжията на терористите, когато си терористи, с оръжията на CT-тата, когато си CT. Доста basic shit. Но имам пред за самите оръжия, защото доста от тях не са чак толкова използвани и някои са прекалено много използвани, някои са прекалено нърфнати, някои са прекалено ОП, говоря за шибания револвер в момента. Та, вчера когато направих първия клип за револвера, всъщност това беше първият път, в който бях влязъл в CS след апдейта и нямах никаква идея за какво стана ли за револвера, цъка го в дедмач, предположи, че всъщност револвер е абсолютната глупост и е всъщност супер простотия излишна. Но после влезнах в компетитив и видях как всички използват тъпи револвери и ми ебават майката от всякъде. Разбирате, примерно, купил съм си АВП и давам 4750 плюс 5000 за броня, плюс евентуално ако взема ТЕК 9 още 500, плюс за гранати, плюс за путки майни, разбирате ли? Мисля, давам над 6000 за си взема АВП с full buy и някакъв нещастник, дето е дал 1850 за револвера, излизам на лонка и БАМ! Хедшотваме! Аз АВП-то дори не мога да го пикна. Защо? Защото АВП-то не може да, докато стрейфаш, да стреля точно. Докато се движиш, АВП-то не стреля точно. Плюс това, след като го нърфнаха, АВП-то се движи супер бавното, докато си зумнал. Което е абсолютен голям минус, когато пикваш лонга, например. Защото, примерно, с револвера, можеш просто си застанеш, само БАМ! Окей, всъщност, дай да ще го купим револвера. И наистина много опевче. С нощ сиво играхме. Аз викам, окей, да сложим револвера и си правим ташак. Ние на ташак ги бихме само с револвера играхме цяла игра, разбирате ли? Не сме играли с друго, само с тъпия револвер. О, естествено, че съм сдигал, аз не съм сложил револвера. Да, също трябва да самоубия явно. За да го сложа револвера. Така, о, добре, че ми зареждат скиновете. Добре, че смисъл виждам какви оръжия са тук, не? Окей, мерси Valve за страхотните моменти в CSGO. Наистина доста добре се справяте с тази игра. Също така, много бъгове се получиха покрай револвера. Като аут и табнеш, докато има смок, можеше с нощи да си виждаш през смок, нямаше никакви ядове. Също така револвера имаше. Също сега не знам дали. Обаче някои хора инста стрелят с левия бутон с револвера, което не знам как става. Та, ето ми. Ето го проблема. Примерно някой има тук с АВП, който ви чака. Дава 6000 за АВП, и вие сте дали 850 за тази простия. И просто задържали. Бам! И го убивате! Защото всъщност просто трябва да го оцелите някъде отгоре над краката, за да може да го убиете. И му взимат адски много демидж, което е супер шибаното. Значи това оръжие трябва или да го махнат от играта, или наистина да го нърфнат. В смисъл, трябва да му дигнат цената. Трябва да го направят да бъде като тежката, например. Никой не си взима тежката в компетитив. Знаете ли що? Защото няма никакъв смисъл, защото абсолютна глупост да си вземеш тежката. Много, много голяма простотия е. Негева после ядва, негева е използваемо оръжие. Например, ако искаш да си. Да, разбира се, пак горе-долу на ташак се използва негев, защото струва адски много. Но примерно, да речем си пазиш бето, какво ти пречи, че вземеш и негев и тук да ги разстреляш? Докато с тежката тя е супер неточната. Негева е по-бърз, има повече куршуми, струва малко повече, но пък е много по. Много повече си заслужава инвестицията за негев. А тежката не аз взимат, защото абсолютната глупост. И револвера ми ще трябва да направя такова оръжие, че да бъде на ташак. Да го направя да струва примерно 4-5 хиляди, не да бъде в раздела на пистолетите, разбира се, да бъде heavy gun или нещо такова. Или, ако е ефтино на тази цена, трябва наистина да го нърфна. В смисъл, не може някой който е с МК, дава 3 и 100,
трябва да ти удари два пъти куршум в главата, за да те убие с М-ка, а ти с пистолетче за 850 можеш да го целиш в хуя и да го убиеш, разбирате? Това е нереално. Просто това не е баланс. Имам чувство, че тия, които са в... които апдейтват играта в Valve, те са някакви абсолютни глупаци, които нямат никаква идея какво се случва и нямат идея какво е добро за тази игра, разбирате? В смисъл, защо просто не се съветва с протата какво трябва да се апдейтне в играта, какво трябва да се промени, какво оръжие да се добави в играта, защо трябва да добавяте револвера? Примерно, много хора биха искали MP5, това оказах и в онзи клип. Защо MP5 ще бъде полезно оръжие като CT? Ще ви обясна, защото, например, на маповете са заложниците, като цяло на каквито и да е мапове, оръжията, които са заглушител, са много по-тихи и могат да се използват доста по-стелт. И също така ще имаме оръжие, което може да използваме на първите три рунда и да бъде горе-долу стелт. Примерно MP7 да го замества, да бъде същия демидж, да бъде по абсолютно същия начин, просто да е MP5 и да бъде тихо, например. И дори може, примерно, да речем да бъде по-скъпо, заради това, че, е малко по-стелт оръжието. Аз, честно, бих се радвал, ако добавят MP5-тицата в играта, защото това е важна част от CS, защото MP5 е едно от най-важните оръжия, да я знам. Също така, пистолетите. Глока в момента е абсолютно излишен. Значи, доколкото разбрах, Valve не са променили само райфалите M4A1S и калашника, също така и пистолетите са ги променили, докато се движиш и стреляш е малко по-трудно. Това от една страна бъфва дигъла, като се замисля. И също така, може би, бих казал P250-ката. Защото P250-ката, да, стреля се докато се движиш много, обаче тя е доста точно надалеч. Така че, дигъла е леко бъфнат от този нърф на всичките останали пистолети, защото дигъл е така един, че за да стреляш точно с него, трябва да седиш на едно място. Но глока, единствената цел на глока според мен беше да можеш така, докато си ходиш да биеш главичките и стреляш. Видите? Докато сега и това не можеш. Глока взима супер малко демидж. Той е абсолютно шега глока според мен, разбирате ли? В смисъл, имат USP, което е 10 пъти по-добро, разбирате ли? Аз, принципно, нали, знаете, играя на Bennett Dust 2. И първи рунд с USP-то, като застана тук, взел съм си, нали, Kevlar, и просто като застана тук и бия глави, инстахетки. Примерно, мога да бия 4-5 глави от тази позиция, разбирате ли? Докато с глока какво можеш да направиш? В смисъл, с глока, дори някой път ти е много наблизко, ти трябва да му набиеш 5000 куршума в тялото, че да можеш да го убиеш. И това му е, да, знам, единственото предимство на глока беше, че можеш, докато ходиш да стреляш, има много куршуми. И все още мисля, че глока наистина е много слаб. Трябва да го малко да увеличат демиджа на глока, за да има смисъл, поне според мен. Също така, това пистолетите, докато стреляш пистолети да ходиш, според мен малко е тъпо, да, защото някой си взел райфъл и инвестирал повече пари в играта, ти просто да го убиеш, така, да, знам. Добре, окей, аз съм гордо съгласен с това, докато тичаш с пистолета, малко да е по-неточен, нали, да си изисква повече скил в играта, да можеш да стрейфваш леко, да правиш шотовете, да хитваш глави, да тапваш, така нататък, нали. Но калашника, всъщност в момента, знаете ли какво са направили? Спрея са го направили по-неточен и също така, докато тапваш отдалече е направено по-неточно. Тоест, какво са направили, какво са апдейтнали, пише, че са направили така, че да е оптимизиран калашник. Аз не виждам как това прави калашник оптимизиран. И ще ви кажа защо. Да речем, когато някой ти е много наблизко, нека пак да се убия. Също как се беше бай тайм? Раунд. Мъпа, раунд. Цела бай. Все едно, голяма работа. Добре. Като някой ти е много близко, аз не мога да си купя калашник, разбира се, естествено. Опа, старт мъни... 16. Така. Окей, добре. Калашника е много пребан в момента, защото като някой ти е наблизко, ти трябва да спрейнеш, за да го убиеш. Обаче спрейен вече е малко по-неточен, което е шибано. И също така, ако някой ти е надалеч, трябва да тапнеш, за да го убиеш в главата. Е, ама тапването също е неточно вече. Така че, какъв е смисъл въобще вече? Смисъл, калашника беше перфектно оръжие, нямаше никакъв смисъл да се променя. Разбирате, калашника беше оръжие, което много пъти си го туиквали, преди беше с спрея на CZ-то. По същия начин, както в момента CZ-то, калашника беше преди това, ако играете CSGO, нали, още преди да добавят скиновете в играта, всички глупости. Калашника беше точно това, а тогава беше наистина много шибан за използване. Повечето използваха турското,
нали, хората не го използвах толкова много калашника тогава, аз си спомням. Защото наистина, когато спренеш, не беше чак толкова точен. Но сега, нали, когато го апдейтнаха, преди този апдейт, нали, калашника беше перфектното оръжие, нямаше смисъл да го променят по абсолютно никакъв начин. Същото е и за М-ката. М-ката не бие хедшот с един куршум, обаче е много точна. Тази, която е M4A1S. Много е добра за спрейване и всичко. Сега и нея са пребали, естествено. Друго, давай му оръжията. Трябва да се убивам, защото не знам командата, естествено. Окей. Добре. Нека ти имам на хеви лайната. Значи саут оф помпата в момента е много глупа. В смисъл, ако някой ти е на по-далеч от 6 метра, ти не можеш да го убиеш. Буквално ти е точно пред теб помпата. Та помпа в момента е абсолютно излична. Особено на мапове като Dust 2, Mirage и такива. В смисъл, не виждам смисъл от нея. Бързата помпа... Тя е окей. Бързата помпа, окей, трябва да, примерно, два куршума, един-два куршума, убиваш го, бърза е, няма проблем, бързата помпа не мисля, че трябва да се променя. Новата също е окей за мен, поне така мисля. Докато тежката в момента оръжие, което не може да се използва по никакъв начин, то е глупаво, вижте. Бие 32 демидж, струва 5200, нека погледнем SMG-тата. UMP-то, което е, струва 1200, бие 35 демидж, с 3 демидж бие повече от тежката. Вау! Разбирам, тежката не е сериозно оръжие, което го използват, но все пак ако искат Valve да го направят оръжието да се използва, трябва малко да апдейтнат демиджа или малко точността. Просто да измислят някакъв начин това оръжие да се използва, защото никак не може да се използва тежката. Тя просто е загуба на 5200. Аз за 5200 мога да си взема аутоснайпер, мога да си взема АВП, мога да си взема МК, калашник, мога да взема П90, която е 10 пъти по-добра от тежката. Мога да взема толкова много неща. Също така, Мак 10-ката е добре, всъщност. Мак 10-ката, за мисля, е добре. SMG-тата повечето са добре, според мен, в момента. Просто една MP5-ца би била доста фреш, би обменила малко начина на игра. Просто ще бъде по-готино да има MP5-ца в играта. Оръжие, което няма да направи голяма промяна, обаче всички много ще се изкефат. Докато револвера прави огромна промяна, пребава цялата игра, пребава абсолютно всичко в играта, разбирате ли? И това е, че всеки може да си окупи абсолютно всеки рунд без пистол рунда. И също така, това, че са увеличили... всъщност тук са го намалили, рантайма, но са намалили времето на бомбата, преди беше 45 секунди. Но сега искат на протата, в промачовете, ако не знаете, бомбата гърми за 35 секунди. Което всъщност прави мачовете доста по-интересни, поне според мен. Фейковете са доста по-готини, някой като фейкне, отират над, CT-тата нямат време да се върнат. Това като цяло даваше един вид предимство на терористите на City Side маповете. Залагането на бомбата и разполагането с 35 секунди на кънтертерористите да се опитат да обезвредят. Сега обаче, нали, на протата ще им е малко по-трудно на терорист сайт, поне според мен, защото сититетата ще имат допълнително 5 секунди да ротейтнат. Докато тук, нали, беше 45 секунди бомбата, сега като е 40 секунди, мисля, че е по-добре в матчмейкинга, поне така мисля. Защото рундовете иначе стават прекалено дълги, нали, ако някой сейфне го убиват много по-лесно, докато сега 5 секунди по-кратко ще бъде със залагането на бомбата. И мисля, че това е по-готино, защото хората ще трябва доста по-бързо да ротейтват. Нали, 5 секунди са си 5 секунди, нали? Ако нямаш дефюз, вече става лошо, защото ти трябва реално за 30 секунди да си отишъл до стая, да си избил всички, да сте разчистили и вече да дефюзваш бомбата, иначе ще гръмне, ако нямаш дефюз кит. Така че мисля, че това е готино от Valve, че са намалили с 5 секунди гърменето на бомбата и мисля, че е готино. Мисля, че това е окей. Поне за матчмейкинг. Докато за протата, не знам как ще им повлияе това, но ще видим скоро, сега като почне новата година, новите мейджери, да видим дали ще го променят това. Чаем райфалите. Какво да поговоря с райфалите всъщност. АВП-то първоначално мисля, че е голяма глупост да го нърфат, обаче сега е окей, защото иначе прекалено беше overpowered, прекалено мобилен беше човек с АВП, когато ходи, мисля, че е окей. Аутоснайпера, всички знаем, че е аутонуб шит, но аз мисля, че Скара всъщност не съм гледал нали, демиджа и тия работи на снайпер, това, че мисля, че Скара е по-силен от този аутоснайпер. Не знам, така ми се струва поне когато аз игра. Аз честно казвам, не играя много с аутоснайпери.
Така че за мен промяната на автоснайперите е абсолютно, ми е все едно, стига да не ги бъфнат. Нали? Ако ги нърфнат, окей, ще бъде готино, на мен няма да ми пука за това, честно казвам. Даже ще бъде по-добре за самата игра, защото автоснайперите не изискват никакъв скил, само седиш на нас. Дан, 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 дан. Калашника трябва да го върнат обаче, както си беше преди, да си оправят всичко, да не се занимават с глупости, защото ми писна от техните простоти. И също така мисля, че МК-та, тази, която е с заглушителя, понеже я нърфнаха, ще е по-добре да изсвалят прайза с 100. Поне така мисля. Защото като е 3100, колкото другата МК, която тя винаги е била толкова, ако не се лъжа, не, по-ново време ще намалиха цената, не съм сигурен. Но през повечето време тя беше по-скъпата, другата МК. И това беше добре, защото тя има 30 куршума, повече се спрейва с нея, може би повече хора с нея, нали, има още допълнително, там 90-60, няма значение. Повече куршум има, нали, МК-та с 30, те куршум М4А4. И според мен е по-логично, понеже тя не е нърфната, тя да бъде малко по-скъпа от другата МК-та. За да може да има смисъл да се купуват по-равно и двете МК-ти, да се използват в различните ситуации. Макар че и така не мисля, че ще има голямо значение. Това е просто малка промяна. Нека самоубия пак, за да сета за друго. AOG-то и SG-то, турското, в момента не мисля, че имат много приложения и много малко хора ги купуват. Нали, да речем, SG-то е доста добро, защото с един куршум в главата и го убиваш. Айде, GG си. Докато AOG-то не убива с един куршум в главата, когато някой има армор, което е малко тъпо. Така че мисля, че AOG-то леко трябва да се направи като турското, като SG-то, за да може да и двете оръжия да са равностойни. Не че някой ги играе реално, де, но ще бъде отново малка промяна, която ще бъде готина в играта. Чакайте да рестарт на играта, да мога да си купа някое оръжие. А, така. Добре. Така. Сега е перфектно. Така. Галила, аз между другото не го играем много Галила. Мисля, че той е добре като за 2000 и смисъл, ако тапваш е горе-долу точен. Смисъл, скивайте. На такова разстояние, само 5 от всичките куршуми, които изстрелях, не... Всъщност, аз не знам колко куршуми изстрелях, да? Мен преди, че оръжието като за 2000 е окей, нали? Ако нямаш пари, си купиш калашник, не е чак толкова точно. Може да се спрейва с него, всичко може да се прави с него. Така че, мисля, че е окей. Фамас е също, само ще има по-малко куршуми. Така че Фамаса и Галила не мисля, че се нуждаят някаква промяна. Надявам се Valve да не ги променят. Готини оръжия са, нали, ако нямаш пари за МК, ако нямаш пари за калашник, винаги можеш да си вземеш Галил или Фамас и да се възползваш. Единственото, което не ме кефи на Галила е, че е външния му вид, защото преди в 1.6 изглеждаше доста по-респективно Галила. Доста по-ми харесваше външния вид на Галила, докато сега изглежда малко странно изглежда. Манете го скина, който отгоре като цяло Галила изглежда... Странно е да си купувам. Аз Галил не си купувам, разбирате, аз ако нямам толкова пари, по-добре бих сейфнал или би си купил MP7 просто заради външния вид на Галила, колкото и странно да звучи. Защото Галила някакси ми изглежда много странно оръжие в момента. В 1.6 изглеждаше доста по-готино, нали, така малко като калашника с това дървеното, което беше, нали. Беше някакво по-готин Галила, на външен вид говоря. Така че ако оправят Галила като в 1.6, също отново лека малка промяна, няма да промени играта по никакъв начин, просто лек фреш апдейт на играта. Ще бъде доста готино. Само че мина като CT, за да коментирам и сити работите. P2000-то аз между другото никога не го използвам този пистолет и не знам защо не го използвам, в смисъл след като добавиха USP-то в играта, преди ако не знаете. О, доста удобно от моя страна да ме спауне с P2000. Точно когато казвам, че никога не го използвам. Окей. Та, преди ако не знаете, USP-то го нямаше в играта. Нямаше МК-та с заглушител, имаше само P2000 и МК-та с 30 куршума. И аз се чудех, защо няма заглушител? Аз си мисля, нали, поначало, че човек, ама това е USP, ама сме сменили името или нещо такова. Ама то не прилича чак толкова на USP, но вижте, по-дебело е, но като се замислите, нали, оръжията им вид в CSGO са малко така по-дебели, по-формирани от тия на 1.6, от тия на Source. Не, на Source имат, нали, имат си дебелината самите оръжия. Колко, много странно се опитам да го обясня, но не. Но...
5200-то аз като цяло не го играх. Купувах си 5250, купувах си 5.7 преди да добавят USP-то. После като добавих USP-то, почнах да го играя, нали? Беше ми странно, че няма заглушител, нали, 5200-то. И също и за M-ката, знаете ли колко много хора преди искаха да има заглушител M-ката. И Valve можеше просто наистина просто да добавят заглушител на тази 30 куршума. Но от друга страна се радвам, че не добавиха, защото тази 30 куршума си представям, ако беше заглушител, как ще стреляш. Ще бъде абсолютната каша. Така че от една страна е хубаво, че има две отделни емки. Едната е много хубава за едно в едно, другата е много хубава за спрейване, примерно да пазиш бето, ако тираш като много хора. И да, добре са го измислили това с двете емки, това ме ме кефи доста. Направо ще цъкам рестарт гейм всеки път и ще купувам оръжията. От SMG-тата, отново не бих казал, че има смисъл да ги променят някакви SMG-та, те са окей. MP9-ката стреля си бързо, не бия чак толкова много демидж, но окей. Okay. MP7-ката е перфектното оръжие, винаги го купувам, разбирате. Винаги купувам MP7-ката след като съм взел там първия рунд. Мисля, че това след като сега като ги прегледах всичките оръжия, не мисля, че има нещо друго, което да коментирам, което да се промени. Гранатите мисля, че са окей. Така че, да я знам, мисля, че това са нещата, които аз лично бих променил в CS-а. Не знам за вас, не знам за Valve. Това са нещата, които според мен ще направят играта да изисква малко повече малко повече скил и всяко оръжие да има смисъл в играта. Защото в момента някои оръжия въобще не се използват. Знам, те много пъти са опитвали от Valve да направят оръжията да се използват по-често, но не им се получава много. Това е окей. Аз между другото съм си биннал... Биннал съм си гледането да се завърта героя на ляво и надясно. Което е малко странно. Да, мога това да го правя с клавиатурата. Но това е готино. Да, това са нещата. Ако искате, напишете в коментарите какво вие мислите, какво трябва да се промени в играта, за да е по-добра просто, защото в момента много добре знаем, че играта не е в най-добрия вариант. Преди да добавя този апдейт, играта според мен беше просто перфектна. Като има малки изключения, разбира се. Но след този апдейт не мисля, че нещата да отиват на добре. Особено за промачовете, това с револвера, поне според мен, повечето турнири, които не са официални на Valve. Разбира се, Valve не биха искали да забърнат револвера в мейджорите, защото все пак това е част от играта, нали? Но аз ако бях организатор на някакъв такъв турнир, като Faceit, като Star Ladder, бих забранил просто използването на това оръжие, защото докато не го нърфнат, защото е абсолютната глупост. Поне според мен. Снощи гледах Cloud9, между другото. И не го гледах целия матч, но не видях да използват револвера. И ево им пара на момчета. Те сигурно те много добре знаят, че револвер е прекалено опнат в момента. И както видях, може да са го използвали, нали, но не съм видял аз като гледах. Не съм видял никой да използва револвера, за което доста се радвам. Така че не са абюзвали силата на това оръжие. Така че да, мисля, че това ще е клипа. Надявам се да ви е харесало, надявам се да не съм говорил много глупости. В смисъл, това са моите впечатления от играта. Предишните CS-ове си имаха баланс, нали, имаха доста недостатъци, които CS:GO в момента ги няма. Така че, мисля, че това е всичко. Пишете вие какво бихте променили в играта, някакъв дълъг списък. Бих искал да чета дълги коментари по този клип, разбирате, мен това ще ми изкефи. Не просто да чета два реда по сути. Така че ако някой напише някакъв дълъг коментар, с удоволствие ще го прочета и ще видя за какво става въпрос. Доста неща говорих в този клип. Знам, че Valve никога няма да ме чуят, защото не разбират български естествено. Но това го казвам на вас, това го казвам просто за да си изкажа мнението, за да моето недоволство от апдейтите, които са сложили. И това. Така, добре. Приключвам с клипчето. Дано да ви е харесало. Чао. Пишете отдолу. И ще се видим. Сигурно. Няма да се виждаме. Пичове, за кого се виждаме? Чао.